Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. От доста време не съм я снимал, но имам една страхотна новина за вас. Има толкова брутален апдейт, буквално са променили може би 60% от играта. Има нови физики, нови предмети, два нови духа и направо е брутално. След като изгледате епизода, може да се върнете да видите някой стар епизод на Фасмофобия и ще разберете колко много неща са променили. Или просто да слушате какво говорим и да гледате как са нещата в момента. Разбира се, ако искате още епизоди на Фасмофобия, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че от 1 септември започваме с стримовете в 16:00, като от септември, както ви обещах, ще има адски много ролплей, така че може да го очаквате. А сега ви пожелавам приятно гъране. А се ти от кога не си се режал с монстра? Ми то ли аз го кани 1000 пъти у нас, като хода в София го викам да ходи някъде, той от тях не излиза, бате. Имам чувството, че има някакъв кодекс от тях, всички ще си умрат в този апартамент. Джъмскеровете са ги напали много по-страшни. Ама как така джъмскер, като те убива или? Нови звуци, нови анимации, има всичко ново. Имам вече стамина на героя. Да, вече има стамина. Бяга е по-различна. Да, бах тякото, бах тякото. И се задъхва, прави Да, някой го изнасилва. Да знаете, не изключвам възможността да изпиша по някакъв път. Пищи, пищи, така ли не че си женски герой? Аре бе, крадец! Аз съм женски герой? Да. Бе, как съм? Да бе, ти нормален ли си бе? Да, на мене ми пише, че съм женски герой, как тъй? Знаеш какво? Как е възможно това? Ще съм етаже на дърта с кумрия. Остърва мръсна. Айде, реди, пускай, Фокс. О, първи съм. Добре, аз си куцака. Кот си изпреварихте, бях преди тебе. Чете, какво е нови тайте ми, човек? Джордж Уилсън. О, нов човек. А, какво е? Белина! Белина! Това е сута. Това е морска сол. Чакай, къде е много толкова прожектора? Чакай, къде са фенерите? Хубавите. What? Вижте смъджовете вече как са. Всичко е променено. А, да. А къде е другата камера? Това реално би трябвало да е новия айтъм. А не, това е сол. А, това е, виж, ей, хора, такава ми е камерата на компютъра. Panasonic 4K. Е, така същата. Добре, чакай. Къде ето го, ето го, ето го, до книгата. До книгата къде? Е. Е, това ли? До прожектора. Да, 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 това е. Кое бе? А, това нещо? Това? Виж, служи го на земята. Свечи ли? Това ли бе? Това, което... Да, е това. Това, което аз... Не бе, не това. Това свети в зелено. Ми О, книгата ме много кефи, така. Джордж Уилсън, имаме Фридър, Ghost Event и... Да, и да си измъкнем от Ghost такова. Добре, давайте да тръгваме. Добре. Би трябвало да се справим. Леле, гадната къща. А, да не, само да подсетя, Пошо, че тука... Чакайте, вижте, камерата се направи много хубаво, вижте, вземете я. Я? Стой, искам аз. Виж о! Как като я държиш, как о! Е. О, брат, брутално е. А, да, what? Така е много вижте, по-добре. Вижте, пробайте го. Така, Да напомня на всички, тука се бъгва спауна. На духа, да знаете. Еми, някой път се спаунва на втория етаж. Брат, аз ям желирани бомбони, не знам какво случва. Не, всъщност... Нали, мой виж, че го пита. Айде аз, може ли аз? Питай го. Така. Между другото, ако е демон и му зададеш правилен въпрос, няма да ти маха саните. Темек, какъв въпрос трябва му дам? Правилен, после да ти отговори. What's your favorite room или where are you? Така. What's your favorite room? Kitchen! Kitchen! Kitchen. О, в кухнята е! Какво каза? В кухнята е! Kitchen. Някой трябва да направи снимка между другото. Дай ти я влизаме. А що не я снимате? Снимайте я бързо! Я. О, браво! Три звезди дори не се вижда. Кой ми се книгата? После ще правим останалото. Снимките не са проблем. Снимките не са проблем. Дайте да направим останалото. Добре, кой взе книгата? Дай да снимем камери за гол сторбове.
Така, взели камера за голос дробове, ще взема още една. Да, взех. О, човек, виж как се вижда! Човек, може да гледаме голос дробовете на момента! Може да гледаме голос дробовете на момента! Да. О, това е брутално! Ват, нома кефи дизайна. Да. А, колко ми е санитито? Колко ми е санитито? Can you write in the book? Are you here? Can you do something? Изгаси фенера, бе, изгаси фенера. Are you here? Изгаси фенера, бе, да гледам. А, what the? Are you here? Изгасете, гледам за Ghost Orb, бе. Гледам за Ghost Orb, бе. Чакай, май, има Ghost Orb, бе. Не мърдайте. А, изгасете светината, бе, хора. Ето ме. Добре, няма Ghost Orb, бе. Да, ясно не виждам. Не бе, ти е имало гласа сайн. Земята, защото светява най-добре. Няма ниски температури. Знаете ли вече как е с Spirit Box-а? Когато не ти изписва на екранчето, има един хикс и едно духче. Ако светне хикса, чакайте, не ти отговаря, ако светне духче отговаря. Васе, значи насочи камерата си към зеленото, към дот прожектора. И ако видиш един дух да бяга, значи от новите. Така ли? Ти виждаш ли? Да. А, виж ти, аз в момента не виждам. Чакай, ако видя друг да бяга. Да бяга. Да. Ама, изключете светлини! Пусни мощното. Не, няма дух. Чакайте, за какво говорите? Новите духове бягат през това зеленото, този прожектор. Мало им EMF, защо никой не е казал? Колко EMF имало? Това да защитим две, заради това. Уиджборда. Ама, къде имаме фридера? Не, когато... когато демона говори духа с уиджборда, го някой се ликвината. Ага. А защо нямаме имаме фридери? Къде са? Къде? Един черен е. Ето го бе. Еми, вземете. Вземете. Как няма, без EMF? Знаеш кога, ай ще го взема. Аз имам Spirit Box-а. Как се казваше този? Давай. Джордж Уилямс. Уилсън. А, Уилсън. Маля, чекта с камера. Да е направо брутална. Ако добавят ти екзоксизъм, човек направо ще изкъртят. Мхм. Да го питам ли... Да, влез и го питай. Джордж Уилсън, are you here? Трябва да си сам и да си изкъсвам. По-навътре. Ето го! Унуфрито е тука! Дядка! В дясно, в ляво. Лево 4. В ляво от вас, е тука се спал, не е тука в ляво, е тука до хладилника. Да, той явно е гладен. Лево 4. Па ти кара ми. Ти е крипи звуци, бе, брат. Аз се изплаших, па бяха и тука. Джордж Уилсън, are you here? Хикс ми дава. Ама трябва да си сам, бе, човек, затворете вратите, бе. Чакай. Затваряйте. А, брат, някой друг да говори. Давай. Не ми се умират рано. Аз говорих по Ouija борда. Брат, много крип е направено, бе. Ма то бах, че звуците да ти издаде, бе. Отвори вратата. Вижте за фингърпринта. Отивам за... Какви си тия тарамбуки? Направих снимка. Видя ли го? Направих снимка. Ама е две звезди. Той не се вижда на тази снимка. Кой умря? Мале, вижте, побърка ми се това. Побърка ми се термометъра, човек. Чуйте как се чува, има много по-страшен звук, като те гони. Той гони в момента? Да. Има хънт. Ти как го чуваш? Чува се едно много страшно нещо. Не знам, чувам. Аз не го чувам. Явно само на тебе е бъгнало, че си вътре се едно. Това ми работи перфектно. Ма чакайте, той още хънтва. Защото духа е далеч от нас, затова не свети. Ето, отвори се. Взех пистолетите? Никакви. Изгасете фенери. Фингърпринтове! Фингърпринтове, бата снимайте! Фингърпринтове! Давай. Снимайте! Къде са? Ето го на вратата! Стой, идвам. Бързо. Идвам за вида, Where are you? Така, фингърпринтове имаме. Има ли? Писал ли е в книгата? Окей. Крадец, писал ли е в книгата? Айде, хънтна. Айде. То си замина. Не, писал, крадеца умря. 4. Гледайте го как си заминава. 4. Сига лево 4. С Богом, моя любов. Умря много бързо. И звука на EMF е поразит. Живе бе. Още има хънт. Бори се за живота си.
Вече ще го направя, когато духа да реч от тебе да не светка. Да не се издава. А брат, това е много са ги опнали тия духове. Еми бяга много лесни бе, човек. Еми така е. А ето, крадеш, жив ли си? Звука не. Е, жив е бе. Не е жив. Е, не знам. Чакай, сега ще видя. Не е жив. Искате ли двама да се наядем с... А, освен мене. Някой да яде с мене хапчета и да влезем да видим дали има Ghost Riding. Фокс, пи хапче. Аз ли? Да, пи хапче. Аз ли съм... Добре. Аз така. Да, пи още едно и да влезем да видим за Ghost Riding. Мисля, че... Чай да видя, поне взема още нещо кадърно. Ето е, Фокс. Взимаме това. Взимай МФ-а. Не бе, взими МФ-а бе, човек. Добре, отивам да видя за Ghost Riding. Ето го. Добре. Няма. Няма. Тука трябва да сложим кръста. Тука. Ето така. Другата книга... Има! Писано Ghost Riding. Написала нещо. I've been here... Си... Не знам си какво. Hurts, so I leave, help me. Ай, ни ти надраскано, майко мила. Я, мръдни. Чакай. Мръдни, я снимам. Да, Ghost Riding, ето така. Я да видя какъв има шанс да е... Мръдното мръдна тая вратата. Полтергайст, демон или Мюлин, то е новия. Are you here? EMF ни трябва, чакай да говоря. Are you here? Фокс, чай, излизам. Добре, оставам ти го. Добре, дай аз, ако искаш. Та фак, брат! А, не, ти гори, гори. Давай, гори си. Джордж, Уилям, are you here? Аз ще снимам поне ако умреш. Чакай. Аз по-близко до най-врата там. Джордж, Уилям ли се казваше? Коце, как се казваше? Колко ми е санитито? Така, няма ти отговори. Питай го само въпрос. Бате, тая игра е много страшна вече. Знаеш какво, ще вляза с смъч стикове. Ако те подгориш, ще го смъчам и се качваме на втория етаж. Еми вътре го фърлих, аз оплаших и го фърлих, без искам. Така, слушай, какъв е плана. Влизаш, говориш, ако те подгониш, ще те чакам на стълбите за втори етаж, ще го смъчаш и избягаме в кенефа. Добре, ето го. Има и МФ. Чува си МФ. Давай, чакам те на стълбите. Не, по-близко. Чай. Давай, влизай. Избягаме в унеста и е там. Не, там ще ни види. Добре, але. Добре, в спалнята, дава в спалнята. Айде, превах въздух. Въздух се злам. Помощ! Той е се... Крадеца ме тролни и... Сяк да си спиште. Аз точно излязох извън вата. Бате! Шете, шиба ми! Аре, влизай! Говори с него! Значи, стой да видим какво има! Това е крадеца, не бой се! Така, има шанс да е EMF 5, това е новия! А има шанс Spirit Box? А къде е EMF-а? Къде се хвърли EMF-а? Ето го бе, в мене бе! Или Freezing Temperatures. Не бе, то вътрък е това. А според мене не е Freezing Temperatures, защото не хънтваше, а това трябва да е демон. Не поемаме до сега доказателства. Fingerprints и Ghost Riding. И Fingerprints. Чай, знаеш какво? Крадец, ти сигурно си гледал EMF-а. Хвърли мечето два пъти, ако има EMF. Демек EMF 5. Два пъти? Чакай. Ама наистина, хвърли го още два пъти, ако наистина има. Това е новия, ако е той. Да. Добре. Значи има и МФ. Ама трябва да потвърдим. Не мисля да таковаме. Ето бе потвърдение. Ама аре някой да влезе да го използва. Аре някой да влезе да го използва, де. Вземете шиба ние МФ отпред. Значи може да е Джин, Горио и Милинг. Фокс, чуваш ли ме? Не. Фокс, Милинг е. Абе, той имаше Ghost Riding. Ама добро утро. Да. Ама дайте снимки и си тръгвам. Дайте да потвърдим, че той. Влизайте всички, аз съм с мънжовете. Взимай EMF-а и стълбите нагоре. Отивайте да видите дали е петица. Влезте в стаята му.
Айде бе. Защо, Сошо? Фокс, ти си. А, нещо се мръдна отпред. Се ухвърли мечето там. Не, да, това е крадеца. Пате, чувам го. Стига бе. Беги им нагоре. Аре бе, бъзловци. Къде изобщо можем да се крием тук? А ще ни подгони, няма да видим ЕМФ-а. Не, аз ще го държа, ама не знам къде се крием. Е там въгъла до бюрото. Ама аз съм там, пуза мене. До бюрото. Не бе, лати, тук имаш шкафове бе, очисти. Има. Не, той така ще отиде на там. А бе, хора, имаш да. Шкафове. А да, крадеца. Чакай, мрази се. Снимайте го. Абе, не знам ко... Ясно. Добре, айде. Аз ставам тук. Елате да видим си ЕМФ. Обещавам ви. Фокс. Ето, той гони. ЕМФ-а. Той да. Гони май. Шт. Ей, уригни, аз те се уригвал, ало, бъди малко по-културен, е. Колко е ЕМФ-а? Стигна 4 само. Еми... Ало, насрах се, бе, хора. Човек трябва да... Абе, чувате ли? Абе, Милинке, абе, крадеца ни казва, че Милинк, аз вярвам на крадеца. Крадеца ни лъже и той е дух, той е на негова страна. Нямаха бъгащи, крадеца ми е казва, че така вярвам на крадеца. Чухте ли колко по-страшен му е звука вече, бе? Айде, бе, хора, стига, бе, стига сте били бъзловци. Айде да проверим наистина. Някой оригиня, брат. Защото, ако не е EMF, има Spirit Box, значи е Poltergeist. Ама трябва някой взема, аз съм с мъч стика. Какъв Poltergeist? Е така да, лесно, да. Poltergeist. Ай, дайте да го потвърдим. Добре. Ма той ЕМФ-а не помага много. Тора. Фърлям го, смъчвам го. Изчакайте! Изчакайте, бе! Идвай. Чао. Аз умрях. Букук! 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 Петица! Беги бързо! Защо ме тронахте и ми затворихте? Добре, той е. Излизай, батко! Той е. Петица беше. Кой бе? Новия дух ли е, бе? Да, новия дух. Брат, много страшно. Аз го видях! Гаден дядка. Еми, ще видиш та клипа. Ама това е новия дух, който точно гледах на един клип. Това е новия стил на дух. Добре, сега ще спечелим добри пари. Айде да се умитаме. Светла ти памет, Фокс. Пст, пст. Има ли дух? Майко мила. Казах ви. Играта са направили брутална. Духът е наистина много променен. И доста по-трудно е да се измъкнеш от него. И да разбереш какъв е. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите пъни коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.